Еху от далечни времена. И аз съм ти. И каквото виждам, съм аз. И те хващам за ръка. И те водя през земята. Помогни ми да разбера най-доброто, което мога. Нищо вярно. Всичко е възможно. Защото нищо не е нито лошо, нито пък добро. И нито минало. И нито бъдеще. Просто всичко е цялото. И това си самият ти.